На таблото за управление на климатика във вашия автомобил има бутон, който вероятно почти никога не натискате. Всъщност бих се обзаложил, че повечето шофьори нямат представа какво всъщност прави той. И все пак този малък бутон, който стои тихо на таблото ви, може да помогне на климатика да охлади купето 2 пъти по-бързо и дори може да намали разхода на гориво с до 15% на резервоар. И ето нещо, което искам да разберете. Вашият механик вероятно никога няма да седне да ви обясни това. Когато климатикът ви се затруднява, вие карате колата на сервиз, а това означава пари за автосервиза. Колкото до ръководството за експлоатация, тази информация обикновено е скрита в едно малко изречение, заровено стотици страници навътре в наръчник, който почти никой не чете. Работя с автомобили повече от 2 десетилетия и съм виждал хиляди превозни средства да минават през сервиза. И мога да ви кажа, че това е една от най-неразбраните системи в целия автомобил. Така че днес ще ви покажа точно кой бутон имам предвид и как да го използвате правилно, защото неправилната му употреба всъщност може да влоши ситуацията. Ще обясня и това. След това накрая ще ви покажа комбинация от 3 бутона, която може драстично да увеличи охлаждащата ефективност на вашия климатик за по-малко от 30 секунди. Това е комбинация, която рядко се обяснява и която повечето шофьори никога не използват. Преди да започнем, направете ми една бърза услуга. Ако шофирате от години, използвайки климатика си, без наистина да знаете как да извлечете най-добрите резултати от него, натиснете бутона за харесване. Това ми помага повече, отколкото предполагате. И се абонирайте, защото искам да продължа да ви показвам практични трикове, които често се пренебрегват, когато вземате автомобил. Сега нека започваме. Има нещо в съвременните климатични системи, което изненадващо малко шофьори разбират. Те могат да работят по 2 напълно различни начина и изборът на правилния може да направи огромна разлика. Първият е режимът за свеж въздух. Когато тази настройка е активна, системата изтегля въздух отвън, охлажда го и след това го вкарва в купето. Външният въздух влиза, охлажда се и се подава вътре. Това е съвсем просто. Втората настройка е режимът на рециркулация и тук нещата стават много по-интересни. Вместо постоянно да вкарва нов въздух отвън, системата взема въздух, който вече е вътре в купето, охлажда го отново и го връща обратно през системата в непрекъснат цикъл. Ето коя е разочароващата част. Повечето шофьори прекарват целия си ден в шофиране с избран режим за свеж въздух. Те рядко, ако изобщо някога, натискат бутона за рециркулация, защото не разбират за какво е предназначен той. В резултат на това, те пренебрегват един от най-полезните начини за бързо охлаждане на купето, като същевременно намаляват необходимото количество гориво. Рециркулацията е важната част. Тя помага за по-бързо понижаване на температурата в купето и същевременно може да направи климатика по-ефективен. След малко ще обясня точно защо. След като разберете какво се случва, вероятно никога повече няма да използвате климатика си по същия начин. Представете си следната ситуация. Изключително горещ летен следобед е и колата ви е стояла навън на пряка слънчева светлина в продължение на няколко часа. Отваряте вратата и веднага ви удря вълна от горещина. Температурата вътре в купето може да стане невероятно висока, достигайки около 140 или дори 160 градуса по Фаренхайт. Лично съм проверявал такива температури с инфрачервен термометър. Може да се почувства като отваряне на фурна. И така, какво прави почти всеки? Качват се вътре, затварят вратата и веднага включват климатика, оставяйки го в режим на свеж въздух. Това създава проблем. Когато е избран режим на свеж въздух, системата засмуква горещ външен въздух в автомобила. Външният въздух може да е по-хладен от напеченото купе, но в горещ ден пак е около 30-35 градуса. Затова компресорът на климатика трябва да работи усилено, за да охлади този горещ въздух. Изразходва се повече гориво и отнема повече време преди купето да стане комфортно. Сега помислете какво се случва, когато превключите на рециркулация, след като първоначалната горещина е започнала да излиза. Системата вече не се бори постоянно с горещия външен въздух. Вместо това, тя охлажда въздух, който вече е бил охладен веднъж. Помислете за чаша вода. Ако някой ви даде топла чаша и ви помоли да я направите студена, трябва да отнемете много топлина. Но ако водата вече е частично охладена, охлаждането й до край е много по-лесно и по-бързо. Това е по същество разликата между свеж въздух и рециркулация. Разликата в ефективността е значителна. Компресорът има по-малко работа, разходът на гориво може да намалее, а купето може да достигне комфортна температура по-бързо. С други думи, всички печелят. Сега нека приложим това на практика. Първо трябва да знаете кой бутон управлява рециркулацията, защото познаването на трика е безполезно, ако не можете да намерите бутона.
При повечето съвременни превозни средства символът е доста разпознаваем. Обикновено изглежда като автомобил, гледан отстрани, с извита стрелка, която се движи вътре в превозното средство, образувайки кръгова форма или обратен завой. Този символ показва, че въздухът се циркулира вътре в купето, вместо постоянно да се вкарва отвън. Това е управлението на рециркулацията. Някои превозни средства може да използват думата рециркулация или нейна съкратена версия вместо символа. Външният вид може да варира, но функцията е същата. В повечето случаи ще намерите управлението директно на панела за климатичен контрол, до бутоните и врътките, използвани за регулиране на температурата и скоростта на вентилатора. Обикновено се намира някъде наблизо, често на видно място, така че следващия път, когато седите в колата си, отделете момент, за да разгледате климатичните контроли и да го откриете. Ако колата ви е паркирана отвън в момента, можете дори да отидете и да проверите. Погледнете внимателно панела. Няма да се изненадам, ако светлинният индикатор до бутона в момента е изключен. Ако е така, вероятно сте използвали режима за свеж въздух по подразбиране много дълго време, възможно е дори с години, точно както безброй други шофьори. Преди да премина към втората и третата стъпка и да ви покажа комбинацията от 3 бутона, която може значително да подобри ефективността на охлаждането, отделете секунда, за да помислите дали изобщо сте забелязали този контрол преди. Ако не сте знаели за какво служи, точно това е причината, поради която е важно да го разберете. Също така трябва да проверите собствения си автомобил, защото местоположението и обозначенията могат да се различават при различните коли. Сега нека продължим, защото втората стъпка обяснява точно кога трябва да използвате всеки режим, а третата стъпка съдържа метод за бързо охлаждане, който може да свали температурата изключително бързо. След това ще завърша с комбинацията от 3 бутона, която рядко се обяснява. Ето основното правило, което трябва да запомните. След като го разберете, използването на климатика ви става много по-ефективно. Когато за първи път влезете в много горещ автомобил, прекарайте първите 2 или 3 минути в шофиране с избран режим за свеж въздух, открехнете леко прозорците и настройте климатика на максимум. Може да се чудите защо ви казвам да започнете с свеж въздух, след като обясних, че рециркулацията е по-ефективна. Има много основателна причина за това. В момента, в който влезете вътре, въздухът, затворен в купето, е изключително горещ. Ако активирате рециркулацията веднага, вие просто задържате този нажежен въздух вътре и многократно го връщате обратно през системата. Климатикът трябва да се справя с същото прегрято купе, компресорът работи по-усилено, а вие оставате да се чувствате некомфортно. През тези първи няколко минути, целта ви е да се отървете от задържаната топлина. Режимът за свеж въздух, комбиниран с леко отворени прозорци и силен вентилатор, помага за изтласкването на горещия въздух навън и замяната му с по-хладен външен въздух. Вие по същество проветрявате купето, преди да накарате системата да поддържа по-ниска температура. След това идва важният момент. След около 2 минути затворете прозорците напълно, активирайте рециркулацията и намалете вентилатора от максимална на средна степен. Сега системата работи с въздух, който вече е бил охладен, вместо постоянно да засмуква горещ въздух отвън. Компресорът не трябва да работи толкова усилено, разходът на гориво може да спадне, а температурата в купето може да се понижи много по-бързо. Разликата може да бъде драстична. След като го изпитате сами, може да се запитате защо не сте знаели това преди години. Така че запомнете реда. Първо пуснете свеж въздух за извеждане на топлината, после включете рециркулация за задържане на хладината. Това е правилната последователност. Преминаваме към третата стъпка. Лесен метод за охлаждане на силно нагрято купе. Може да звучи почти твърде лесно, но се основава на елементарна физика. Ето какво трябва да направите. Отидете до прегрялата си кола и все още не включвайте климатика. Оставете го изключен за момента. Първо, свалете напълно прозореца от страната на шофьора. Не го открехвайте само. Отворете го до край. След това отидете от страната на пътника. Сега отваряйте и затваряйте вратата на пътника многократно. Отворете я, затворете я и повторете движението няколко пъти, сякаш използвате вратата като ветрило. Продължете плавно около 10 секунди. Това, което правите, е да създавате ефект на изпомпване на въздуха. Всеки път, когато пътническата врата се затваря, тя изтласква голямо количество въздух през купето и принуждава част от уловения горещ въздух да излезе през отворения прозорец на шофьора. Всъщност, вие физически изпомпвате топлината от автомобила. След около 10 движения на вратата можете да премахнете изненадващо голямо количество от натрупания горещ въздух само за няколко секунди. Сега влезте вътре и включете климатика в режим на свеж въздух. Настройте вентилатора на максимум и оставете прозорците отворени за още около минута. Веднага щом въздухът, идващ от вентилационните отвори, стане осезаемо хладен, затворете прозорците и превключете системата на рециркулация.
В този момент купето може да стане комфортно и изненадващо бързо. Не е нужно да седите в горещ автомобил няколко минути, докато системата се мъчи, и не е нужно да хабите гориво, докато компресорът работи срещу екстремната жега. Получавате студен въздух много по-бързо. Показвал съм тази техника на хора, които шофират от десетилетия, и реакцията често е една и съща. Те са изненадани, че нещо толкова просто може да направи толкова забележима разлика. Тук няма никаква магия. Това е просто физика, на която повечето хора никога не са били учени. Сега стигнахме до комбинацията от 3 бутона, която споменах по-рано. Настройката, предназначена да максимизира охлаждащата ефективност на климатичната система. Първият контрол е рециркулацията. Вече знаете какво прави това. То позволява на системата да продължи да охлажда въздух, който вече е бил охладен, вместо постоянно да се справя с горещ въздух отвън. Втория контрол е автоматичният климатичен режим, обикновено обозначен с думата «ауто» на панела за климатизация. Активирането на ауто казва на климатичната система на автомобила да управлява автоматично температурата, скоростта на вентилатора и въздушния поток, за да поддържа избраните условия ефективно. Третият контрол е максималната скорост на вентилатора. В зависимост от автомобила, това може да се активира чрез натискане на контрола за вентилатора повече от веднъж или чрез избиране на настройка, обозначена като Max. Когато тези 3 настройки се комбинират – рециркулация, автоматичен климатичен контрол и максимална скорост на вентилатора, системата може да работи с много високо ниво на ефективност на охлаждане. Компресорът може да работи с подходящ капацитет. Рециркулацията продължава да подава въздух, който вече е по-охладен, а силният въздушен поток разпределя този студен въздух из цялото купе, вместо да го концентрира само около пътниците отпред, докато отзад остава топло. В сравнение с ръчното регулиране на отделните контроли без разбиране на това как работят заедно, разликата може да бъде съществена. При автомобили, оборудвани с двузонов автоматичен климатичен контрол, тази комбинация може да намали температурата в купето с близо 10 градуса по Фаренхайт за по-малко от минута при подходящи условия. Това е значителна промяна в температурата, постигната чрез 3 контроли, които много шофьори рядко използват правилно. Опитайте тази комбинация следващия път, когато шофирате в горещо време, и обърнете внимание колко бързо ще усетите разликата. Но преди да оставите системата постоянно включена на рециркулация, има едно важно ограничение, което трябва да разберете. Рециркулацията е полезна, но не е задължително да остава активна за постоянно. Ако останете на режим рециркулация повече от 30 или 40 минути, без да отворите прозорец или да позволите на външен въздух да влезе обратно в купето, въглеродният диоксид от дишането на пътниците може постепенно да се натрупа, тъй като един и същ въздух непрекъснато циркулира. Това натрупване може да ви накара да се почувствате сънливи, да намали концентрацията и в някои случаи да допринесе за главоболие. Помислете внимателно за ситуацията. Може би шофирате дълго време, а намалената бдителност или концентрация е точно това, което не искате зад волана, така че простото правило е да редувате двата режима. Дръжте рециркулацията включена за около 20 до 30 минути, за да поддържате хладната температура, след това превключете на свеж въздух за около 5 минути, за да подмените въздуха в купето и след това се върнете към рециркулация. Много по-нови превозни средства, оборудвани с напълно автоматични климатични системи, могат сами да управляват този процес чрез периодично вкарване на външен въздух. Въпреки това, ако вашият автомобил е с по-стара или напълно ръчна климатична система, може да се наложи сами да помните да променяте настройката. Има и един последен детайл, който става особено важен, когато температурите паднат и вътрешността на предното стъкло започне да се замъглява поради влага. В тази ситуация рециркулацията е точно обратното на това, от което се нуждаете. Заслужава си да се повтори, защото много шофьори грешат в това. Когато прозорците се замъгляват, не използвайте рециркулация. Причината е проста. Въздухът вътре в купето съдържа влага от дишането, влажните дрехи, мокрите обувки и всякаква вода, която може да е попаднала в автомобила. Следователно въздухът в купето може да е по-влажен от въздуха навън. Ако включите рециркулация, задържате тази влага вътре и продължавате да я циркулирате, което може да накара предното стъкло да се замъгли още по-бързо. Вместо това ви е нужен режим на подаване на свеж въздух. За да изчистите бързо замъгленото предно стъкло, изберете подаване на свеж въздух, увеличете отоплението до максимум, задайте вентилатора на максимална степен и включете обдухването за размразяване на предното стъкло. Посухият външен въздух навлиза в купето. Топлината помага за премахване на влагата от стъклото и предното стъкло може да се изчисти за по-малко от минута. Запомнете това, когато времето стане студено, защото може да ви спести шофирането с силно намалена видимост. И така, нека обобщим всичко.
Има един малък бутон, който може би сте пренебрегвали, два различни режима на климатизация, които много шофьори не разбират правилно, бърз метод за справяне с екстремната жега в купето и комбинация от 3 настройки, която може значително да подобри охлаждането, като същевременно помага за намаляване на разхода на гориво. Това са прости техники, които много хора никога не научават. Преди да тръгнете, помислете дали знаехте разликата между режима за свеж въздух и рециркулацията и дали комбинацията от трите настройки е била нова за вас. Ако го изпробвате при следващото си шофиране, обърнете внимание дали купето се охлажда забележимо по-бързо. Ако автомобилът ви използва автоматичен климатичен контрол, помнете това, тъй като начинът, по който системата се държи, може да се различава от този при автомобил с напълно ръчно управление. Има много малки функции за климатичен контрол и прости техники, които шофьорите пренебрегват, а разбирането им може да направи ежедневното шофиране по-комфортно, като същевременно потенциално намалява ненужното натоварване на системата. Благодаря, че останахте с мен до самия край и ще се видим в следващото видео.